Здравейте, приятели, намирам се в село Пещигово. Ще поставим една камера за стрел обектива при моя приятел Георги Каладжията от Пещигово. След малко продължавам пак да я монтирам. Забравих да ви я покажа камерата. Сега ще ви я покажа самата камера. Камерата е за стрел обектива. Това е стойката на камерата. Това е отперката. Това е адаптера. Който не знае какво е адаптер, ето го. Какво е адаптер. Те много хора му питат какво е адаптер. Ето е камерата, дърпай това. Ето е за стрел обектива. Едната наляво, едната надясно снима и другата се върти на 360 градуса. Ако искате да се върти, може да се върти. Ако не, се стои на място. Това са дюбелите на камерата. Тук е самата чип карта. Микрокарта. 64 гигабайта. Може да връщате минимум 15 дена назад. Сега почвам да инсталирам камерата в телефона. После ще направим това. Да. И да я монтираме. Малко продължавам пак. Камерата е монтирана вече в село Пещигово. Гоша Каладжията. Сега ще видите камерата. Къде се намира. Ето е камерата. Пак е за 3 обектива. Сега ще я видите отпред. Ето е. Едното гледа наляво, другото надясно. И другото я обърнах към самата къща. Да се покажа. Кабела. Се вижда кабела. 15 метра кабел. И е включена и е тук. В контакта. Ето самия телефон. Камерата е инсталирана в телефона и е монтирана. И това е всичко от мен. Ще остава пак телефонния номер, който иска да ми звънне за монтиране на камери, може да ми се обади. Гоша Каладжията. Най-добрия майстор, най-добрия.